Има нужда да я поправим, да я направим по-устойчива, тя да покрива повече хора, да се вдигнат пенсиите. Всичко това, което ние знаем, че трябва да си направим. Но това, което имаме, все пак е доста по-добро от това, което много други хора нямат. Така че устойчивия растеж ни е важен, за да може да поддържаме тази система и да можем да я развиваме. И на трето място, това е така нареченият приобщаващ растеж. Или растеж, който включва все повече групи от населението и все повече територии. И тук това е, може би, един от ключовите моменти за нас. Групи хора и територии. Когато говорим за това, че в Европа все още има различия в стандарта на живот, в начина, в конкурентоспособността на различните икономики, в гъвкавостта на пазара на труда и така нататък. Това, което имаме, е и различия, и териториалните различия, които от наша гледна точка са много важни и видими. И затова нашето искане беше в рамките на стратегията ясно да се запише или да се има предвид, не знам точния израз какъв е, че кохезионната политика на Европейския съюз, съществуващата кохезионна политика, е един от най-важните инструменти да се премахнат тези различия. А премахвайки различията, фактически ние помагаме и на икономическото развитие на цяла Европа. Помагаме на устойчивия растеж, помагаме на това да има нови източници на икономически растеж и така нататък и така нататък. За целите на програмата не искам да говоря, защото всички ги знаете и ще имате достатъчно време да говорите за тях. Искам да се съсредоточа съвсем накратко само на една, която за мен е най-важната. И това е целта, която е свързана с иновациите и с образованието. Защото всичко друго, и зелената икономика, и климатичните промени, и ограниченията на парниковите газове, и социалното приобщаване, и заетостта са важни. Но всички те, поне в моите очи, стигат до един най-важен въпрос. И това е нивото на образованост на нашите съграждани в цяла Европа, способността на хората да бъдат иновативни, да бъдат конкурентно способни, да измислят нови неща, не само да ги измислят, защото ние сме много добри на измисленето, но да ги превръщат и в действие. Да ги превръщат от измисленето на една идея до това тя реално да се реализира, може би 90% от труда. Тази гъвкавост, която трябва да имаме, която като че ли през последните години малко остана назад, трябва да се създаде. И това стига до образователната система. Доколко в образователната система се преподава предприемаческият дух. Ние говорим за това, че българите са гостоприемни и че имат предприемачески дух. Това, че са гостоприемни, всички го виждаме. Това, че имаме предприемачески дух, предстои да се докаже. Именно за това образованието е много важно. Много е важно да се погледне и системата, която работи по иновациите, в създаването на иновации в едно общество. Тя трябва да бъде гъвкава, тя трябва да бъде отворена. Затова въпросът не е само колко пари харчи бюджета за research and development, за иновации в едно общество. Въпросът е доколко има силни компании, които също инвестират в това, доколко има силни фирми, които го правят. За да има силни фирми, те не трябва да са един-двама човека, може би трябва да са малко по-големи. За да са малко по-големи, те трябва да са дошли като инвеститори. За да са дошли като инвеститори, ние трябва да сме създали условия за тях. За да сме създали условия за тях, трябва да има върху какво да стъпим, а именно образования пазар на труда. Затова виждате колко са навързани нещата, но не е въпросът само да формулираме един индикатор по този начин. Въпросът е политически, по какъв начин ние, взимайки парите на държавата, които се харчат за иновации, взимайки образователната система, взимайки инвестициите от частния сектор, взимайки всички други гъвкави мерки, които допринасят за това една икономика да бъде по-иновативна,
постигаме общия ефект. Ако това го направим, с или без Европа 2020, с или без България 2020, мисля, че ще сме създали една среда, която години напред ще ни помогне. И тук като че ли, и с това завършвам, нашата страна и другите като нашата страна, от новите страни членки, може би сме в по-добро положение. Защото ако за старите страни членки това е най-сериозната криза на последните 50 или може би 100 години, не знам вече как ги смятат, за нас това е поредната сериозна криза. Защото за нас най-голямата и най-сериозната криза, която почти доведе България до ръба на фалита, беше 95-6 година. Спомена за това все още ни държи влажно и не ни позволява да направим някоя голяма глупост, която да ни откара отново в това положение. Затова сега ние сме в по-добро състояние. Да, кризата е тежка, тя е изключително тежка, но ако ние сега не оптимизираме администрацията, ако ние сега не направим това иновативно общество, ако сега не потърсим източниците на растеж, няма да има кога да го направим. И въпросът не е да дадем повече пари на една група от населението, което произвежда един земеделски продукт. Да, ние трябва да ги подкрепим. Разбира се, всички земеделци, които произвеждат земеделски продукти, но ние трябва да намерим и парите, които да дадем за тези, които измислят новите продукти. Иначе, в графиките на конкурентна способност в Европа, винаги ще бъдем в далечното крайче и никога няма да сме в центъра на икономическия растеж. Благодаря.